Нова песен? Да, нова песен до часове. Какво искаш да кажеш с нея? Много неща трябва да се чуе. Едно. Срам, стига толкова, стига този срам от ближния. Не ме карай да изпадам в подробности. Искам да го чуят хората. С кого си партнираш? С един мой антипод. С един човек, който е абсолютната противоположност моя и като всичко, ще видите. Неочаквано е. Знам, че е неочаквано. За любов или за омраза си говориш с нея в тази песен? Тя винаги върви ръка за ръка, така че не мога да кажа дали е за омразата или за любовта парчето. Някой срамувал ли се от тебе? До ден днешен се случва. Ти ли написи тази песен? Аз сам. И музика, и текст. До часове. Просто трябва да имат търпение. Ако трябва да събереш в едно изречение? Моят живот. По-силна ли е любовта от предразсъдък? Имам чувството, че човек се ражда с предразсъдъци, а не с идеята да обича. Предразсъдъците се зараждат в семейството. Той идва оттам, от културата, от възпитанието. До часове просто. Изчакайте още малко. Забавляваш ли се да дразниш хората? Не да ги дразня, не, но обичам да ги изненадвам. И знам, че ще ги изненадвам. Добре, благодаря. И аз.